Спас беше вчера, бе. Той присъства. Спас. Да, аз съм свидетел. 9. Геобарата не можа да вкара вътре нищо. Разбираш ли на геобарата? Той е също. Един пункт. Четири на 0. Всичките го метат. Всичките го е Днеска бавят. на работа ли? Работа. 2 седмици сега му взех, бе. На кой е това, бе? На Геме. На кой? Лук го направих. Не. Сега ще дата. Шампион съм. Имах си кас. Това джота точи. Ще играе с мен. Позитивно. Фотогеничен е си. Но нещо ти трепене ръката, не си пил да е, Не съм. така. Та Диана Йорданова е теб ли, живе? Аз по имена не ги знам. От Бургас. Да. Коята? Една пълничка. Руса, с къса коса. Ама пълничка. Тя от предишния парламент. Да. Нали? Тя влезна на местото на Иван. Да, с тях се слуша. Коя? Така, река тък. Да. На Ивана Алексиев? Да. Жопата ли? Те го бих. Това дата е... Дай да видя. Дай да се видим. Се видиш в YouTube. Сега няма какво да се... Дай да видим. Нищо са, не... Дай бе.